Здравей, Румяна! Аз съм Гери от Натурално и бих искала да ти благодаря за твоята поръчка за кремчето Moonrise. Това е един от най-любимите ми продукти, които можем да намерим, за да се погрижим по естествен начин за нашето здраве. Първото и най-важно нещо, което бих казала за крема Moonrise и това, което го отличава от всички останали продукти, които за себе си съм проучвала и съм търсила в посока поддържане на женския ни баланс и женското ни здраве, е, че не съдържа парабени, което е изключително важно за нашето здраве и за нашата безопасност. Крем Moonrise, основната му съставка е корен от сладък картоф или Див Ямс. Това е продукт, който подпомага и така се говори, че поддържа вечната ни младост, подпомага ни да сме балансирани през целия месец, да се чувстваме комфортно. Освен това, в крема е обогатен с много масла, като масло от авокадо, масло от бадем и други. Също така подпомага кожата ни да бъде хидратирана, гладка. Уха е прекрасно, защото в него има масло от българска роза и цялостно подпомага нашият женски баланс през целия месец, за да се чувстваме комфортно и така да сме спокойни и да се усещаме в кожата си, да си останем в нашата женска енергия и да се чувстваме комфортно, да излъчваме тази женска красота, която всяка дама носи в себе си. Много съм щастлива за теб, наслаждавай му се. Ако имаш въпроси, можеш да намериш телефона ми на сайта на Натурално. Ще се радвам да отговоря на тях. Благодаря ти още веднъж и ти пожелавам прекрасен ден.